Значи, здравейте. Значи сега ще говоря за уж момчетата, нали, там, които искат само секс, нали, защо били толкова тъпи, това е въпрос зададен от друг човек, не е измислен от мене. И били такива сърцеразбивачи, нали. Значи, какво мисля аз? Първо, как да кажа? Сега, чакай първо да кажа, нали, ако забележа, че казвам много пъти, нали, това е просто, защото съм аз и така много съм тъп, нали, и затова не бива да ме... Чай, не може да седи думата момче, честно. Не знам, често да ви кажа, така, да. И както и да е, нали, примерно, първо малка вина имате момичетата, нали. Примерно, защото повечето отиват гледат външния вид на момчето. Да, може да е важен външния вид, нали, но никога не знаеш как това момче ще изгледа, примерно след 10 или 15 години, нали. Те повечето, нали, както ги знам, те са уж българите, нали, те повече са алкохолисти, такива неща. И давай, какво да кажа, нали, просто такива алкохолици само пият, нали, и гледаш, нали, след 15-20, такова, след 5-10 години някакъв дебелат, нали, дето само пуши и пие по цял ден и такива неща. Затова пък нищо не съзнай. Другото е... нали, дори да е такова, първо, нали, да се опознаят добре с момчето, нали, да станат приятели, да не са такива, нали, веднага да почнат да тръгнат, да опознаят, да мине малко време, преди 1-2 месеца, такива неща и тогава вече, нали, да преценят. Но не всички момчета са такива, нали. Сега има и хубави момчета, които дали аз ги харесвам. И такова. Такива сърце разбиват, защото примерно писва им, нали, повечето пъти. И затова пък, как да го кажа, момчета, света просто деградира, бе. Как да го кажа, просто не става. Да, това е крака, бе, да знаете. Големия крак. С малко космо по него. Бях се обръснал преди... Кога беше това? Преди 2 дни. Преди 3 седмици. Не, 2 бях. 2 точно, да. И това е като цяло.